Знаете ли, че в миналото бедните хапвали маслини и вино, а на трапезата на богатите имало още яйца, мед, сирене, плодове и по-хубаво вино? Германските народи са засищали с черни хлебчета в ранното средновековие. Книгата «Проклятието на бялото сирене» от Милена Димитрова е една благоуханна, пълна с любов книга. В 15-ти разказа читателят отпива трапицка бира – Полива салатата си с арганово олио, търкаля се с мечките по пролетните ливади, вълнува се и чак му се доплаква от проклятието на бялото сирене. Авторката ни разказва, че закуската е варирала в пряка зависимост от замеделските култури и животновътството. И вкусовете са се променяли, и продуктите, и производните им. Кризите, войните и пандемията също се повлияли драстично. Не само върху разнообразието, а и върху количествата и видовете храна. Например, в Амазония племето Юре започва деня да си с сок от пеки, плод с жълта кора и вътрешност. Авторката определя книгата си като несериозна, лека, но все пак апетитна. Ние сме проклети да не можем без сиренето, споделя Милена Димитрова. Нейната теория е, че проклятието на бялото сирене винаги ще ни преследва. То е продължение на майчната карма, с която според нея българите са се сраснали. Сиренето е нещо като пъпната ни връв или връзка с балканската ни природа.